Ей, майка ти, ей, майри края. Значи, по целия двигател ли трябва да сваля тук, за да излезеш, бе? Значи ти германци една кола не можа да измисля как колата. Майстъре, как е? Как е? Като гледаш деца, жена, как мислиш, че съм? Казвай! Че е много. Какво казвам? Колата пак не върви. Колата не върви, скоростите ми влизат, съединителя не хваща. С тази кола фалирах, ти казвам, човек. Моля те, полегне, опре вече. Пошел, чай малко, че е вратен. Кажи какво пари да ти дам... Моето момче, чай малко се. Фалирал бил. Ти знаеш кола фалит, бе? А? Когато женският полов орган, каже на мъжкия, ку-ку. Кажи сега, кой има? Мисля, че съединителя на нещо прави проблеми, скоростта не влизат, нали ти казваме, тази кола не върви. Мисля, моето момче, значи ако ще ми кажеш кой има на колата, ти дам тук един инструмент и вземи се оправиш сам. За кой идваш? Не, майче, не. А, за кой идваш? За кой идваш? Полиния, моля, като имаш време, кажи ме какво става и да се оправим сметки. Виж сега. Може малко по-така да е. Оставаш ме. Оставаш ме, ключови ти къде са. Оставаш ме и идваш утре, колата ще е тип-топ. Готова. Чисто нова. Утре. Утре като ти казвам. Ай, моето момче, стига се обяснява. Отивай да вършиш някаква работа, аз ще я погледна, ще видя кой има. Ай, защото имам друга работа да върш. Утре, после ме двам, майстра. Да. Е, гоше, цял ден я правиш тази кола, направо се насра. Никъде умръзна. Аз поне работя, майстре. Работиш ти. Ти само ти чуваш. О, майстре, здрасте. Здрасте, какво са? За колата идвам, какво стана? Правихме ли щане за... Щане, аз се занимавах съм вчера, най-с гошето трима човека се занимавахме, правихме... Казвай, майстри, казвай се... Значи правихме ангренажа сменихме, защото не беше работа. Съединител сменихме. Ами да ти кажа честно, виждам проблем... Видях направо проблем с акумулатора и поръчихме го на своя воля. Майстри, кажи ми направо първият даваме да се сходя че работа. Кали се. Значи, моето момче, фърляй там и ни. Писеле. Си готов. Колко, майстър, е песен ли каза? Не, 50. Day I saw somebody who looked just like you. She walked like you do. I thought it was you. Чека ли, че знае? Моля? Парите е, моето момче. Парите е. Колко пъти ти казвам? Колко бяха майстри? Песни ли? Смених ти цялата кола, бе, човек. Кой искаш? А? Ай, жив и здрав. Ти е там вън, като е колата. Кой ме нещо се обаче? Чао, майстри. Чао. Началник, то с къде тръгна? Как къде е, що? Тък му ще я вкарвам колата да я погледна. Аз се плащам. Той пак ще е.